Информационен блок на Радио Фокус. Продължаваме с информация по темата за поредната повреда в правителствения самолет, след като преди два дни самолетът отново не прибра от колесника си. Ето какви са и причините за това, след като инженерно-техническия състав на правителствения авиоотряд 28 направи прегледа на машината. Повреден заключващ механизъм на носовия колесник. Причината за принудителното кацане на клапана преди два дни в Варна установиха инженерите от авиоотряда, след като вчера извършиха необходимите проверки и тестове на машината. Заключението на експертите е, че най-вероятно повредата е станала във въздуха в момента на прибирането на колесника, съобщават от пресцентъра на Министерството на транспорта. От авиоотряд 28 вече са информирали швейцарската компания и заводопроизводител, която има договор за поддръжката и обслужването на клапана. Предстои правителственият самолет да бъде ремонтиран и след извършването на всички необходими тестове да бъде пуснат отново в експлоатация.